Валентин Александров влиза в Общинския съвет на мястото на Венцислав Венков, който беше назначен за областен управител на Шумен. Това реши на заседание Общинската избирателна комисия. Следващият в листата на БСП на местните избори, който трябва да заеме мястото му в Общинския съвет, е Камен Попов. Той обаче е подал заявление, че не желая да бъде общински съветник и не желая да се обсъжда кандидатурата му. Така поред в местния парламент следва да влезе Валентин Александров, който е бил под номер 13, съобщава от комисията. Той трябва да положи клетва на предстоящата на 25 ноември общинска сесия. Считам, че ще спазим всички законови процедури, дори да е онлайн заседанието, ще се съобразиме с това и няма да бъде възпрепятствана тази процедура. Решението на Общинската избирателна комисия подлежи на обжалване пред Административния съд в Шумен.